вкара и тия новите песни, ще искам да изпея една мелодия, която се надявам дори, че въпреки че в този късен следобед може и да запеем заедно. Защо пък да ни опитаме? Песента се нарича момент за теб, България. В този момент виждам, че влизат нашите гости. Пускай песни! Онези, които политическа партия ГЕРБ вече съм сигурен, че ще изпрати да ни представляват в Брюксел. Така, госпожица Паунова, Георги Георгиев, Андрей Ковачев и Томислав Дончев като водач на листата. Аплодисменти! Здравейте, приятели! Трудно е да се намерят думи след песен като тази. Радваме се, че сме сред вас. Благодарим ви, че ни приехте в прекрасния си град. Няма по-голямо доказателство за нас, че сме на прав път от това да сме тук сред всички вас, да имаме подкрепата ви, да се радваме на това позитивно отношение. Вярваме, че можем заедно, докато сме сплотени, сме силни. Доказали сме и ще продължим да доказваме, че ние сме правилният избор, правилният отбор. Ако ми позволите да перефразирам една мисъл на великата Маргарет Тачър, единият път е ГЕРБ, другият път е грешен.
Стои само това да победим за 8-ми пореден път и вярвам, че ще го направим. Благодаря ви от сърце, че сте тук и сега давам думата на моята прекрасна колежка Ева Пълнова. Здравейте, Костинброд, здравейте, приятели! Георг каза нещо много важно, между правилния и грешния път. А нашия лидер само преди 2 дни каза, че изборът, който ни предстои на 25 май, е изборът между доброто и злото. Много силно, изключително ме впечатли това, което каза, защото вие по-добре от мен знаете какво се случи на 11 май 2013 година тук. Това е злото. Това не е язвата, която в България се разраства, това е злокачествен рак за мене. Нека не позволим той да се разраства. Нека да го капсулираме и нека да покажем, че хората с истински идеи, с добри мисли, има надежда за тях в България, има надежда за тях в Европа и можем да достигнем един много по-добър стандарт на живот в нашата страна. Подкрепете ни! Благодаря ви! Сега ще дам думата на Андрей Ковачев, с когото вече 5 години работим в Европарламента. Аз като техен асистент, той като евродепутат. Заповядайте. Здравейте, приятели от мене. Хубави думи казаха колегите, но реалността, в която в момента сме, не е чак толкова хубава. От 1 година насам Европа върви напред, България върви назад. И това трябва да се сложи край на това положение. Първата стъпка е 25 май. Номерът е 18, за да имаме тази година и предсрочни парламентарни избори, защото безобразното и абсолютно безотговорно отношение на сегашното правителство към българските региони, към Костинброд е недопустимо и не трябва да го толерираме. На 25 май първата стъпка трябва да направиме, за да могат и българските региони да имат глътка въздух и да използват ефективно европейските средства. Аз мога много неща да говоря, много имам хъс да се случи промяната в България. Това, което ни се случи от 1 година насам, е много лошо. Стрина се имиджа и доверието в нашата страна, както от страна на нас, на гражданите, ние нямаме доверие в това управление и в това Народно събрание, така и от страна на европейските институции. Искам да има промяна, искам да сме равни на европейските народи, да изпълним завета на Левски. Това е само с нашите задружни усилия. Задружните усилия на вас, на вашите семейства, на вашите приятели, на всички нас. На 25-ти, номер 18. Благодаря ви. Здравейте на всички. Радвам се да бъда днес тук с вас в центъра на... А сега? Почвам от начало. Това беше провокация. Радвам се да бъда днес тук с вас в центъра на модерната политическа история на България, Костинброд. Всичко съществено в последните 12 месеца се случва тук. Както преди 1 година, така и преди няколко дни. Но за това ще поговорим малко по-късно. Първо искам да ви благодаря, че сте тук. Че сте си зарязали работата и домовете и сте дошли тук да се видим и да се чуем. За мен това е важно и за нас това е важно. Защото колкото и да сме дръзки, колкото и да сме подготвени, колкото и да сме опитни, без тази подкрепа, която ни давате, ние не можем да направим нищо. Затова ви благодаря, че сте тук. Много често, особено по време на избори, политиците се хулят един друг и ви учат как трябва да мразите други. Няма да ви учим нещо подобно. Дошъл съм да ви кажа друго. Че мечтая да дойде в България, когато изборите няма да са интересни. Ще бъдат скучни. И на избори всъщност ще се решава 1 или 2 нюанса на лявото или на дясното. И дали някой ми е малко по-симпатичен от другия. И от изборите няма да зависи дали ще дойде или ще бъде предотвратена катастрофа. Затова се мечтая. За съжаление, изборите на 25-те не са такива.
Те няма да са скучни и от резултата от тях зависи дали може заедно да преодолеем катастрофа. Защото на 25-ти вие няма да избирате къде да поставите знака в бюлетината. Вие имате възможност да избирате на първо място да решите къде е мястото на България. Или мястото на България в Европа или някъде другаде. Защото усетно или неусетно на вас и на нас ни готвят един друг сценарий, който няма връзка с Европа. Това е първото, което трябва да изберете. Второто, което трябва да изберете е колко силна искате да бъде Европа. Колко силен искате да бъде българския отбор в Европа. Казано като водач на най-силния отбор. Не защото е наш, защото е най-силният. Най-силният означава с хора с опит, с образование, с подготовка, хора, на които имената, физиономите вече са известни. Хора, които няма да имат нужда да се представят. Хора, които няма да имат нужда да ги изучават кои са. И освен професионализм, освен експертизата има нещо друго. Това са хора, които могат да отстояват позиция. За да бъдеш добър европеец, не означава винаги да си съгласен. Означава, когато е в наш интерес да си съгласен, а когато не е да не си съгласен. И когато трябва да си много несъгласен. За тази цел трябва хора с характер. А моят отбор има характер. И последно, а всъщност първо. Най-важното. На 25-ти правите избор за България. И може да избирате между технология на промяната, която се е превърнала в национално утвърден стандарт, парламент, на който никой не вярва, правителство, на което никой не вярва, и между нормализация. Може да избирате между това каква е нашата цел, каква е нашата задача. Да градим, да създаваме, колкото и да е трудно, и да трупаме дълго. Може да избирате за вашето бъдеще, но имате правото и задължението да избирате за бъдещето на децата си. Защото изборът всъщност е дали нашите деца ще... Дали? И това е полука. Все пак сме в Костинброд. Децата ни ще плащат нашето настояще. Аз не като политик, като родител. Вече съм с много микрофони, се надявам да няма провокации. Стария прекъсна 3 пъти. И последно. Наистина последно ви го казвам не като политик, го казвам като родител. Аз лично никога няма да допусна някой днес да пилее пари, които трябва да връщат децата ми и техните деца. Аз никога няма да допусна, вярвам, че вие няма да допуснете. И преди да дам думата на господин Цветанов, искам да ви кажа друго. Тръгнали сме от няколко дни. Минаваме по 5, 6 или 7 града на ден. Движим се като лавина. Навсякъде ни посрещат пълни зали и пълни площади. Всички хора ни казват едно. Изборите на 25-ти са шанс дали България отново има надежда.
И ние тук, убеден съм и вие, нямате намерение да пропуснете този шанс. Вярвам във вас. Скъпи приятели, здравейте! Аз извинявам малко за закъснението, но, както каза Томи, днес сме в една много голяма динамика. Сутринта бяхме в Костенец, след това бяхме в Долна баня, след това отидох до Панагюрище и се разделихме с тях, за да могат да посетят 2-3 населени места тук в областта. И сега съм тук, след което ще продължа за Своге, а Томи ще тръгне за Пазарджик. Виждате колко е важно да се правят тези срещи. Защото всеки един от нас трябва да знае едно. Предстоят съдбоносни избори за България. Не за вашата община, не за съседната община, за България. Защото тези избори ще дадат равният шанс на всеки един да каже дали е съгласен с това, което се случва днес в България, или да върнем България в Европа и в Европейския съюз. Защото това, което имаме като сигнали от Брюксел и това, което прави днешното правителство към кметовете, към българските общини, е всъщност да съсипе всички вас, всички нас и всички тези, които действително искаме да останем тук да живеем и тук да живеят и нашите деца. Понеже говорих и с кмета днес, когато пътувах насам, той чакаше за среща с Орешарски. Защото знаете каква е корекцията, която е предвидена да бъде направена за вашата община. Вече то ми каза, че дори е направено. Това означава, че ако не променим нещата на 25-ти, тук ще има само проблеми. В България ще има само проблеми. Младите хора, знаещите, работещите, ще търсят своята алтернатива за професионална и лична реализация навън. Тук ще останат повече пенсионери, по-малко работещи. Нали не си представяте, че това би очертало добрата перспектива за всички населени места в България? Затова на 25, освен това, че ще изпратим тези прекрасни хора в Европейския парламент, тези хора, които имат знания, знаят как да го направят, но преди всичко трябва да дадем много ясна оценка за днешното управление. Защото ако се върнем 11 май 2013 година с час 16 в Костинброд, те направиха манипулацията, внушенията, спекулациите и обвиниха всички вас, че вие сте тези, които участвате в този процес. Костинброд и тези, които работят в тази печатница, никой по никакъв начин не си е мислил да прави подобни неща. Но Мая Манолова може да си мисли много неща. И Мая Манолова, с всички тези, които подкрепяха тези нейни твърдения, успяха да направят тези внушения и да опоручат изборния ден на 12 май. Защото на 12 май те взеха минимум 5% от резултата на политическа партия ГЕРБ. Което означаваше, че щяхме да имаме днес второ управление, втори последователен мандат на една политическа партия в 23 годишния преход, което не се беше случило. И това щеше да означава едно – устойчивост и прогноза за развитие. Надежда, която можеше да се сбъдне. Давам като пример това, което се случи в София. Защото 2005 година, когато нашият лидер стана кмет на частичните избори, имаше една разграбена община. Без никаква визия как ще се развива столицата на България. Бяха необходими години, за да се положи това, което в момента виждате като резултат. Но има вече трети мандат, което означава устойчивост, което означава последователност в намеренията и капацитет, който е изграден. Капацитета, който беше изграден от управлението на ГЕРБ, и тук искам специално да благодаря на Томислав Дончев, защото той беше успешният кмет на Габрово с реалната практика, сблъскване с проблемите
за да може като министър да решава точно тези детайли, които всички кметове се обръщаха към него. И положи неимоверни усилия, за да върнем финансирането и да се възползвам от тази европейска солидарност и да има тези проекти, които се реализират днес. Това, което направих обаче, тези, които днес управляват, да уволнят почти всички. И то не на професионален принцип. Единият принцип беше за това, че е бил назначен или е станал директор някой по времето на ГЕРБ, или за това, че няма да бъде лоялен към партията и към Движението за права и свободи. Днес, знаете ли кой е областен управител на София област? Нормално ли е София област да има Висаджия, да има ДПС? Искаме ли това да продължава? Не. А как трябва да го поправим? Всички над 18 години с номер 18 на 25 май. Защото, колеги, сега идвам от Панагюрище. И кмета се оплаква от това, че 500 000 лева са му взели за проекти, които са от предишното управление, преди той да стане кмет. Правят му корекция. 500 000 лева. С какво той е заслужил това? Да. Така и затова точно говорих преди малко и той ми това, което каза, че го е споделил пред вас. Това е проблема, който тези не могат да решат. Това е проблема, който тези ще го увеличават и ще става по-голям не само за вашата община, и за много други общини. Но те успяха да си предвидят харченето на 500 милиона лева без абсолютно никаква прозрачност. Защото ако попитаме Галя колко получи от това разпределение, 0. Костинброд колко е получил? Сигурно 0. Но ако погледнем в тези малки населени места, колко са загрижени там, където има жители по 200-300 човека, да правят инвестиции за милиони. Знаете ли защо? Защото когато ги откраднат, никой няма кой да ги търси и да им търси сметка. А не могат да решат проблемите на по-големите градове, на по-големите общини, за да може да има ефективност и да има действително полезно действие, което прави това управление. За голямо съжаление няма. Скъпи приятели, всеки един от нас трябва, излизайки от тази зала, да се обърне към всеки негов близък, познат и приятел. Да отиде и да се възползва от най-ценното на първо място. Да гласува по съвест. На второ място, всеки един от нас трябва да дава реалната алтернатива на сегашното статукво. А реалната алтернатива на сегашното статукво, това е ГЕРБ. И тук трябва да говорим също и за разумния глас. За разумното гласуване. Защото знаете, че процента за влизане в Европейския парламент е по-висок, отколкото за Народно събрание в България. Което означава, че ако някой реши да гласува за друга партия, различна от ГЕРБ, това означава, че той може би иска или ще запази с гласа си статуквото. Защото когато си гласувал за по-малка партия и когато не е минала тези изискуеми 5% и 8%, това означава, че всъщност гласа отишъл на празно. Което означава, че статуквото се запазва. И много е важно всеки един от нас да си направи равносметка за това как БСП и ДПС в изборния ден най-високата избирателна активност постигат в ромските махали и там, където има нисък социален статус. Това означава, че отделят сериозен финансов ресурс. И когато разберем, че в Столипиново избирателната активност е 90%, а в Пловдив град, примерно да речем, е 20%, сами разбирате, че случайността ще определя нашето бъдеще. Всеки един от вас трябва да има своята гражданска отговорност към децата си, към поколенията и към това, което трябва да направим, за да отидем на предсрочни парламентарни избори. Тези избори са генералната репетиция за предсрочните парламентарни избори и за предстоящите редовни избори за местна власт 2015 година. Моля ви, нека да не пропускаме този важен за нас миг. Защото на 12
когато бяха изборите миналата година май, знаете, че българските граждани осъзнаха каква манипулация и какви внушения бяха направени на 11. Но го разбраха 5-6 дни по-късно. Обаче изборите бяха свършили. Знаете, че резултатът беше такъв, че БСП, ДПС и Атака, тези, които загубиха, всъщност ни управляват. Реваншизма и това, което правят днес, аз не искам това да продължава. Желая ви успех! Нека да бъдем много силни, мобилизирани, мотивирани и да знаем едно. ГЕРБ е алтернативата, ГЕРБ е номер 1 и ГЕРБ е силният глас в Европа. Ще дам на Тони, защото за нас е изключително удоволствие, че имаме такъв капитан на този прекрасен отбор. Защото и Тони, и Ева, и Георг, и Андрей, и всички останали колеги, които са в страната, заслужават да бъдат подкрепени. Аз съм изпитвал истинско удовлетворение, когато съм чувал високи оценки за депутатите на политическа партия ГЕРБ в Европейския парламент. Аз съм горд, че тези хора ни представляваха за тези 5 години. И ще бъда още по-горд, ако те не бъдат 5, а бъдат 7 или 8 депутати в Европейския парламент. Това означава, че ще имаме по-голямата тежест, по-голямата сила, за да може по-силно да ни чуят в Европа. Благодаря ви. Аз първо искам да се извиня, защото буквално сега трябва да тръгна за Пазарджик, но искам да кажа нещо друго. Първо да изразя съжаление, че не можах да бъда тук на среща преди 2 дни. Макар че през цялото време държах на връзка с господин Кмет. Не знам кой какво ви обяснява за това, което се случи на Костинброд с 24 милионната корекция. Дали някой го обяснява като грешка, дали някой го обяснява като заблуждение, като недомислица и така нататък. Истината е друга. Това е геноцид. Това е геноцид. Това е геноцид. По същия начин, както беше геноцид разпределението на половин милиард от фонда за растеж, които отидоха само в правилните общини, днес имаме абсолютно същото, само че с обратен знак. На тези, които не са им дали, на тези, които са неправилни, сега им вземат. И го казва не просто политик. Казва и човека, който е разработвал цялата нормативна база за финансовите корекции в България 2010 година. Аз. Само че това беше намислено като хирургически инструмент, който да вади трънчето от пръст, ако някъде има проблем. В момента същия този инструмент се ползва за рязане на ръце и на крака. На неправилните общини. И някой си мисли, че по този начин наказва кмет или експертите или общинския съвет. Ако го наказва? Наказва вас. Вас наказва. Както други градове. София, Бургас, Варна, Велико Търново, Габрово, куп други малки и големи общини. Всичките сетете се с какво управление. Няма нищо по-лошо от това управник да си наказва и да отмъщава на гражданите си. Аз мога дори да приема да се опитва да наказва политическите си опоненти. В стереотипа на балканските нрави това е възможно. Абсолютно е неприемливо един управленец да наказва гражданите си, както се опитва да накаже вас. Имате шанс да го спрете. Благодаря ви. Понеже има няколко членски карти, които ще бъдат връчени на нови членове, моля, от последното приемане. Започваме. Краса Арабова. Анна Ананиева да се готви.
Олимпиада Светла Харалампиева и Десислава Ганова. След това Ренета Заркова и Клавдия Георгиева. Нещо това, че си разменихме планата. А защото се казва Десислава. След това Здравка Петрова и Ангелинка Петрова. Само жени. Само две мъжки имена. Това е първото Павел Петров и след това Юлия Динкова. Трайка Иванова и Георги Вълчев. Може би това е едно от много успех. Скъпи приятели, искаме да се извиним за неудобния час, в който правим това мероприятие. Защото всичките мероприятия, които правим в една кампания, знаете, че се стремим максимално в един кратък период от време от 30 дни да посетим колкото е възможно повече населени места. И динамиката е толкова голяма, затова искаме да се извиним, но се надявам, че евродепутатите, след като станат такива, ще направят всичко възможно, за да могат действително да направят повторни срещи. Това, което ние сме преценили, че трябва да бъде направено, след като имаме евродепутати, страната да бъде разделена на броя евродепутати и всеки евродепутат да отговаря за съответната област и да бъдат разпределени по 2, 3, 4 области, в зависимост от броя депутати, които ще бъдат в Европейския парламент. По този начин ще има тази обратна връзка. По този начин ще могат посетителски да бъдат от съответните региони и съответните населени места и да не пропускаме и да не делим общините на големи, малки или пък на тези, които са по-приятелски настроени към някои от евродепутатите. Всички те са един силен тим, всички ние сме един голям отбор и се надявам, че действително ще имаме тази победа, която всеки един от нас е желае. И тези прекрасни момичета, които са там, и Десислава, която стана член на партията днес, и всички останали, са уверени, че имаме нови членове, нови успехи, нови победи. А и знаете ли колко е сладко да постигнем поредната победа над Сергей Станишев, лидера на ПЕС, водача на ПЕС. Това просто е уникално.
и обещавате, че тук, когато дойде Бареков, просто не знам дали въобще ще се появи някой, за да може да говори с него. Но този човек просто развали репутацията на едно прекрасно предприятие и един прекрасен човек, когато, между другото, ми го преписаха, че е бил мой приятел, близък, познат. Не, той е един качествен човек, който е предложен от структурата на Костинброд, за да бъде общински съветник. Аз в интерес на истината лично нямам някакво добро приятелство с него, защото просто не сме имали поводи. Но тези внушения, които бяха направени, това е тяхната пропагандна машина. Казвам го това, защото съм убеден, че за тези избори те ще си направят някакъв Костинброд 2. 100%. Те друго няма с какво да излезат пред хората и да предлагат политики. Няма как да застанат и да кажат, че ще бъдат тези, за които говорят, че са. Защото ние видяхме какво направиха и виждаме какъв е техният стил на работа. А това, което правим ние, кандидатите за евродепутати тук, кметовете тук, депутатите тук, и трябва да ви кажа, че може да се гордеете с Ирена Коцева, която е депутат в 42-то Народно събрание. Съжаляваме, че в 2011 година ние я номинирахме за кмет на община Самоков. Защото това е човека, който имаше такъв авторитет, че на парламентарните избори с 500 гласа бихме социалистите. Което означава, че сме много силни и се надявам, че ще вървим напред. Благодаря ви и сърдечно обичаме ви и на 25-ти, номер 18, най-много да ви бъдат урните. Благодаря. Ако имате някакви въпроси към господин Цветанов и към кандидатите за Европарламента. Отговора на всички тези въпроси може да бъде. Може да бъде даден на 20 лет. Номер 18. Благодаря ви на всички. Това беше.